Тази вечер в черешката на тортата. Трилърът "Мълчанието на кокошките". Това е кокошката Кентъки, тя ще бъде основното меню. Пригответе се за провокации в кухнята. Краставици трябва да ми по-прави. Ама тия са много тънки. Това звучи все по-зле, по-зле. Една жена видяла 2200. Спираме полиция и полицая ми казва, трябва да духаш. И аз му викам, па няма да почерпиш едно кафе? Срещу 4 гладни, но злояди гости. Ти не ядеш риба, нали? Никаква ли? Има и киноа, която предполагам, че никой не яде. Но ти признавам, че мразя сьомга. Ако има класация, по която да оцеля всичко, което гостите не ядат, аз успях. Започва черешката на тортата. Тази седмица в черешката на тортата виртуалното става реално. Домакини са петима от топ инфлуенсърите на България. А що е то инфлуенсър? Има ли той почва у нас и как се справя в кухнята? Ще научим лично от самите тях. Лелята на YouTube, Instagram и TikTok. Йоко! Интернет сензацията Изи. Добрата поп-фолк фея Лидия. Една от първите онлайн суперзвезди Емил Конрад. И първият ни домакин за седмицата – виртуоза на виртуалния авторемонт Авто Нончев. Всичките естествено ще се борят за одобрението не на друг, а на най-прочутия кулинарен инфлуенсър на републиката – Авто Манчев. Днес черешката гостува на една ренесансова жена – страстен пътешественик и любител на храната, приключенията и животните. Здравейте, аз съм вашата Леля и днес съм домакин в черешката на тортата. Това е кокошката Кентъки, тя ще бъде основното меню. Заповядайте. Здравей, Йоана! Чао, Кентъки! Надявам се, жертвата ти да не е напразна. Йоана Йоко е една всестранно развита жена, която прави 1300 неща. Очевидно коли и кокошки. Първото видео в YouTube, което снимах, беше с анонс "Здравейте, аз съм Йоана и съм световно безизвестна". И още така се чувствам, но за някой от вас може би съм разпознаваема от социалните мрежи. Имам YouTube канал, който мисля, че 6-та година вече развивам. И покрай социалните мрежи в живота ми се случиха много неща от там нататък. В момента имам фирма за бусове, превръщаме ги в кемпери и ги отдаваме под наем. Занимавам се с благотворителност. Фондация "Имаш Леля" основах преди 2 години, ако не се лъжа. Знам, че си има благотворителна фондация на име "Имаш Леля". И съм гледала в YouTube как беше закарала много деца на море и малко си поплаках и така, такива неща. Аз така правя хубави работи. Така си се обявих сама за Лелята на българския YouTube и TikTok и Instagram. Иначе ще посрещам моите гости вкъщи. Ние живеем тук щедро количество хора и животни. Моя приятел, който е белгиец, 2 деца, които са наполовина българи, наполовина белгийци. Имаме една френска болонка, имаме 2 заека, 3 кокошки и 2 котки. Значи имаш днес богат избор какво да сготвиш. Абсолютно не очаквам Йоана днес да заколи кокошка, да си убие едно от децата. Това вчера беше ирония, нали? Сьоко, никога не можеш да си сигурна. Между другото, няма да колем кокошка. Няма да се заколям кокошките, но така исках гостите да са под напрежение. Какво друго да ви покажа? Тук съм наредила всички неща, които са изключително забележителни в нашия дом. 9 растения, които аз успях да не убия. Това май не са брои, така като го гледам. И една ръкавица, подписана от Мохамед Али. Това е фитнес, който си направихме, защото моят приятел много обича да спортува. Аз също спортувам. Аз лично съм голям домошаря. Ако има как да не излизам от нас, най-добре. Той тренира на това нещо. Така. Това
Това също е интересно, защото това е пълно с вода. Това е една вана, която идеята е да има ледена вода. И той сега е изпразнил, защото най-вероятно е мил преди лятото. И той си прави сутрин ледени вани. Аз започнах, но за сега не съм огромен фен. Против волята си го правя, но знам, че има много здравословни преимущества. Със сигурност ти заяхва челюстта от тракане с зъби. Аз съм по по-релаксиращите неща. От 3 години водя една сутрешна рутина, която ставаме в 5-5:30 сутринта, правим разтягания, дихателни упражнения. Аз в училище не съм ставал в 5 часа. Хората, които стават в 5 часа, какъв е проблема в вашия живот? Нека го разрешим. Нека. Няма как да дойдете вкъщи на гости и да не ви заведа да видите всъщност кокошките и зайците. Аз съм много горда с моя кокошарник, който сме кръстили Йо-Коко. Така че да ви покажа и кокошарника. Това, което знам за любовта на Йоана към кокошките е, че обича да ги гледа, да ги коли, да ги милва и да ги гледа в очите, докато снасят. Най-вече. Така снасят по-хубави яйца. Шугър е обсебен от кокошките, той ми е най-големия фен. Иска да ги докопа, ама не му давам. Зайчетата се избягаха ли? Да, те са по-плашливи. Ами ето ги моите момичета. Те снасят всеки ден по едно яйчеце в общи линии и да, едната е тази примерно, не съм сигурна, но едната е на курицата на едната ми готварска книга. Тя е доста феймъс, доста известна кокошка. На въпроса кокошките могат ли да бъдат инфлуенсъри, бих отговорила, а те не са ли всички такива? Само трички са, нямаме петел. Кой да знае? Аз лично не знаех, че петел на човек не му трябва да му снасят кокошките. Така е, трябва ти само когато искаш пиленца. Ето го един заек с перо в устата. Мисля, че са 2 мъжки заека, не съм сигурна. Надявам се да не са мъжки и женски, защото не искам да развъждам. Но това е. Ето го. Ти какво си сложил в устата? Честно казано, не знам точно днес какво меню очаквам, тъй като тя готви много неща, но със сигурност знам, че ще е здравословно. За малко да не бъде здравословно за кокошката Кентъки. Това е кухнята, в която ще готвя. Менюто, което съм подбрала за тази вечер е просто, но същевременно интересно. Има доста интернационални елементи. Голяма част от моите готварски книги. Салатата, или по-скоро то е нещо средно между салата и предястие. Ще имаме суши от краставица, ще имаме едни мариновани яйца, които са корейска, е оригиналната рецепта. Аз малко съм я променила. В основното ще имаме пиле. Няма да е от моята кокошка. То ще трябва да го мариновам малко. Ще има ориз, киноа микс, ще има зеленчуци. Това пък е по-скоро мексиканско ястие. Оттам съм взела идеята. И за десерт ще направя тирамису, тъй като аз не съм силна в десертите, не обичам да ям твърде много десерти и реших да заложа на нещо класическо и така да продължа линията на интернационалните елементи във всяко едно от ястията. Корейско, мексикански, италиански и фюжен. Това очаквах от теб. Сигурно си пътувала много. Всичко ще дойде сега в чиния, но не забравяй, че няма много време, така че побързай. Но наистина трябва да тръгваме на пазар, защото няма време. Представям си да пазарува в някой квартален магазин, малък. Част от нещата съм ги взела, но основно ни трябват по 2 зеленчуци. Това е плод-зеленчука, в който Леля ви се пазарува от 4 години, мисля, че е. Крис! Здрасти. Така, сега. Какво трябва да помогна? Трябва домати, тия май са по-хубави, нали? Да. Ще вземем доматки. Какво друго трябва? Между другото, Нонче вчера беше много инвестирал с тая заря и за да достигна финансово така неговата инвестиция в участие, аз ще взема череш. Не се изхвърляй! Вземи от по-ефтините. Авокадо специално за... Няма да го ползвам, купувам го просто да подразня шеф Манче. Шегувам се, ще го ползвам. Щом ще го ползваш, мога да си затворя очите. Говорила съм с почти всяка една звезда, която е участвала в черешката на тортата и всички са ми казали: не ползвай авокадо. Шеф Манчев мрази.
Не знам защо, но се надявам Йоана да не прибегне към този продукт. Без авокадо не може. Без авокадо? Каква седмица на инфлуенсър сме без авокадо? Няма такава опция, съжалявам. Бъди смела. Харесвам смелите. Краставици трябва да ми по-прави. Тия гръцките много са хубави. Ама тия са много тънки. Трябва да ми по-прави. Ама са пак кривите. Прави и дебели ми трябва. Ма не сериозно. Просто за целта. На това, за което ще ги използвам. Това звучи все по-зле, по-зле. Всичко зависи от гледната точка. Ако краставицата не е толкова голяма, краставица ли е въобще? Също така трябва да е дебела. Ма когато е дебела е пълна с много вода, така че не върши работа. Аспержи, моля да не забравя аспержите, че имам специална задача да ги вкарам в менюто. Точно така. Готови сме, Крис. Добре, приятно лътна черката на торта. Благодаря. Айде, успей. Айде. Чао, чао. Приключихме с пазара. Щедро. Айде да ходим да готвим. Ей, каква класическа мрежичка за зарзават. Ти май наистина много се вживяваш в ролята на Леля. Започвам с десерта. Подготвила съм си необходимите продукти, а именно бишкоти, амарето, маскарпоне, една чаша захар, 5 яйца, какао, кафе и май това е. Това ли е? Сега, може би има една част на рецептата, която не е точно като класическата, и тя е, че аз не слагам белтъците в крема. С белтъка става по-пухкав крема, но не е задължително да го слагаш. Въпрос на избор. Белтъците после се ползват за омлети и такива неща. Много фитнес омлети, само от белтък. Дори черупките за яйцата ги ползваме, защото ги запичам ги, после ги изтривам и ги добавям към храната на кокошките за екстра калци. И много фитнес кокошки. И към жълтъците слагам една чаша захар, разбивам жълтъците и захарта с миксер. Добавям маскарпонето към разбитите жълтъци с захар. И сега много добре, много добре трябва да стане гладък крем. Мисля, че е готов крема. След това бишкотите ще ги потопя в кафе и малко амарето. Това е друга тънкост, която са ме научили. Преди 20 години някъде работих като барманка в едно заведение. Имаше и храна и там готвачката правеше най-уникалното тирамису. И от нея знам. Следващото нещо, което тя правеше, е да сложи какао и на средния слой, не само най-отгоре. Слагаме натурално какао. Сега ще имаме една хубава идея. Тук един трик. След като сложиш какаото, си вземи шоколад и на много тънко торенде го настържи върху какаото. И след това продължи с бишкотото. Шоколада дава също още един невероятен хубав вкус на самото тирамису. А иначе имам щастието да съм обиколила така значителна порция от света. Всъщност май почти на всеки континент съм била. И освен, че правя планирани пътувания, моите последователи знаят, едно от всъщност най-популярните ми видеа в YouTube е как отидох на летището и си купих билет за следващия полет. Просто станах, отидох на летището и така, без да знам реално къде отивам. Няма да ви кажа къде стигнах. Ако имате интерес да гледате видеото, абонирайте се за канала. Но беше много интересно, голямо приключение и всъщност, да, аз си падам по приключенията, пътувам много и с кемпер. Определено това е нещо, за което обичам да харча пари. Защото бих казала, че за дрехи и такива неща не съм кой знае колко капризна. Любимото ми място за пазаруване на дрехи е втората употреба от края време, но за пътувания просто това страшно мен лично ме презарежда. На последната бишкота не ми стигна кафето, на последната. Нищо. Ще си го отбележа някак си да знам, че е сухо. Ще си го сложа на мен. Отни му една клечка и готово. Добре. Окей, това е десерта ми. Това тук моля
покажете къде е сухия бишкот, който няма да го сервираме. Слагам го в хладилника, ще сложа такова прозрачно фолио и продължаваме с основното. Основното мисля, че ще е нещо с пиле. Преминаваме към основното. Ще трябва да си мариновам пилето. За целта имам тук микс от подправки. Червен пипер сладък, пушен червен пипер и лют червен пипер. Трио. Куркума, черен пипер, лимон, чесън и мазнина. Ще използвам авокадово олио. Ще си нарежа много наситно пилето. Е така като за дюнер. Само, че предварително ще го направим това. Прекрасна Марина, ама чак пак толкова поправки, па и тази куркума. За какво ти е тази куркума? Искам да те попитам. Какъв вкус ще даде? Каква добавена стойност? Повярвам ми, доста неутрален вкус е. Аз не обичам да мариновам пиле с куркума. Другите неща са окей. Нали знаете, че това не е кокошката от началото на видеото? Да подчертая, ако някой случайно не е разбрал. Моите кокошчици се гледат... Те водят изключително... Тя лукса ги успокоява, те водят много добър живот, не ги мислете. Не мисля да ги заколя изобщо. Нямам сърце за тая работа. Аз прибирам животни и ги спасявам от улицата. Не мога да си го представя. Всъщност и двете ми котки са улични. Едната беше, и все още е, напълно сляпа. Намерих я недалече от Подзеленчука, който ходихме да пазаруваме. Беше изключително малка и изключително болна. Но в момента тя е тартора в цялата къща. Тя тероризира абсолютно всички, включително и мен. Цялата съм надрана. И да, прибирам си ги. Ако не беше моя приятел да ме спира, ще съм прибрала поне още 10. Много обичам животни. И супер много ми е жал, като ги видя на улицата, бездомни. Само за мухини и комари не ми е жал. Приключих с рязането на пилето, сега е време да го мариновам с подправките. За да завършим основното ястие, трябва само да си подготвя тук някои от нещата, защото то ще се сглобява преди да се сервира. Ще нарежа наситно домати с магданоз и червен лук. Ще ги овкуся с зехтин сол, но това ще се случи непосредствено преди да сглобявам ястието. Няма как. Просто мексиканска манджа. Има си авокадо в нея. Това авокадо ще го направя на мус, само с лимон, зехтин, сол и черен пипер. И слагам също така да варя ориз с червена киноа. Това се вари без нищо друго, 3 към 1. Накрая ще настържа отгоре кашкавал и това ще е основното. Ще е много хубаво. Доверете се на процеса, само трябва да нарежем остатъка. Имам чувство, че цял епизод само режа, ама какво да направя? Такова ми е готвенето. Режа това, режа онова, голямо рязане пада. И монтажистите така казаха. Сега го мачкам това авокадо. Защо го мачкам? Трябва спасатора да го мина просто, ама защо да е лесно, като може да е трудно. След като Йоана е магиозник, не си представям да допуска грешки в кухнята днес по никакъв начин. Така, сега, забравих да ви кажа, че Боб ще има в цялата работа. Все пак, нали, мексикански истории. Това е черен Боб, който от консерва взех, не съм го варила аз. Ама да се представям, че съм го сварила. Слагам си ориза. Добре, погледни. Пиле прясно. Подправки пресни. Всичко окей. И накрая Боб от консерва. Беше закупи си хубав Боб, свари си го и си го служи в мексиканското ястие. Слагам си киноата. Има една чаша ориз, то не е чаша, е този съд. Едно от това ориз и половин киноа. Съответно, сега ще сложим 1 към 3 количество вода. Което е колко? И сега ще го сметна. 4,5 мисля, че идва. Нали? Слагаме да пържим. Също така, между другото, един съвет от мен. Много ще ви помогне за ориза и киноата, ако се пуснете котлона. Много помага, защото за сега нашия не сме го пуснали. Това не е правилният котлон. Търпение също. Търпението е важно качество на всеки кулинар. Търпението е важно и за всеки зрител.
Затова потърпете едни реклами време, а след тях се връщаме обратно с киноата. Има и киноа, която предполагам, че никой не яде. Както нацелих съсед с нещата, които не ядеш. Киноа ли казахме? Извиняваме се. Имахме предвид сушите от краставица. Сушито ми е интересно. Някой пробва Аз ли? ще пробвам. Сега ще го пробвам. Но ти признавам, че мразя сьомга. Добре, трети опит. Какво ще кажете за тирамису? Искам да ти кажа, да ти призная, че аз мразя обичаш тирамису? тирамису. Наистина. Заклевам се, това е най-вкусното, което съм яла. Най-накрая. Останете с нас. Преди рекламите, в черешката на тортата. На кокошките на Йоко брадвата им се размина, но гостите й все пак трябва да ядат. И приготовленията за инфлуенсърската й вечеря вече са в разгара си. Филенчето ни е готово. Ето. Мисля, че е идеално. И продължаваме с салатка. Не е последна, за да остане свежа. Ето. Представям си салатата на Йоана с някакви пъдпъдъчи яйца. И майонеза. На финалната права сме. Сега ще подготвя... Как да го нарека? То ще има и салатки, но е и малко и като предястие. За целта ще използвам... Първо ще направим сушито от краставица. Ще използвам крема сирене, краставица, пушена сьомга, зелен лук от моята реколта, копър, сол, черен пепер и в общи линии май това ще бъде. Сега ще започнем с крема сиренето. Слагам си в една купичка и ще добавя към него нарязан зелен лук и малко нарязан копър и подправки. Както споменах по-рано, аз съм живяла в Белгия 10 години. Нещото, което моята аудитория всъщност харесва в мен, чувството ми за хумор, там някак си така и остана неразбрано. Имам не една, не две забавни истории, свързани с това как аз съм си мислила, че съм забавна и никой друг. Една случка имам, ходихме с децата. Всъщност вземах децата, мисля, че от те там ходиха на училище. Спираме полиция и полицая ми казва, че е проверка за алкохол и почва ми говори някакви неща, но аз в началото не говорех езика. И му казвам, нали, че говоря на английски и той ми казва you need to blow. Трябва да духаш. И аз му викам, па няма да почерпиш едно кафе? На английски да го казвам. И да, аз мислех, че е много смешно, но той не и ме губи. Заради нещо друго ме губи, но намери причина да ме губи, защото просто не му понеси моята шега. Възможно е чувството и за хумор да не бъде разбрано. То е по-скоро за много интелигентни хора, наистина. И някои хора може би дори няма да разберат, че тя се шегува всъщност. Като мен понякога. Но въпреки шегите, в кухнята Йоко определено е сериозна работа. Такива лентички ще ни трябват. Долу-горе. И тези лентички ще си ги наредим. Даже може директно в чинията да ги нареждаме. Ето така, една до друга. Трябва да се застъпват краставичките и така. Намазваме се внимателно. И сега ще сложа сьомгата. Тук идва тънкия момент да го завием. Надявам се да стане без инциденти. Ето така. Връщаме. Със самочувствие трябва да се действа, с размах. Ако му се оплашите, няма да стане. Така. Слагаме сушито от краставица в хладилника и се залавяме с задачата на шеф Манчев. Аспержи, окей, никакъв проблем, шеф Манчев. Ние сме перфектната комбина, защото аз съзнах, че точно аспержи са липсвали на моето предястие тип салата. И аз така мисля. Сега ще ги подсуша хубаво, ще махна грубите дръжки. Няма да правя кой знае какво с тях. Ще ги задуша в малко масълце, сол, черен пепер. Това ще бъде всичко.
Хубаво преди това да ги шокираме в топла вода, след това да ги пресечем през лед и чак след това да ги сотираме с масълце. Докато ми се запичат аспержите, ще ви покажа яйцата, защото те са правени вчера. Нужно ли е да казвам, че са от моите домашни кокошки? Те са мариновани в соев сос, в сосамово олио, има чесън, има пушен червен пипер, има малко люта чушка, мед, малко вода. Ще ползваме яйцата, ще ползваме аспержите. Другото, което ще ползваме сушито, другото, което остава е просто да нарежа зелена салатка. Това ще е около тези неща. И в общи линии около това ще се върти нашето първо ястие. Салата тип предястие. Приключвам тук. Трябва да оправя сега масата, да се приготвя и да въведа себе си в някакъв по-приличен вид и ще посрещаме гостите. Очаквам масата да е много разнообразна. Хаотична, може би до някъде, но по красив начин. Масата ми е готова. Време е да се посрещна гостите. Йоана, нямаше много грешки, нямаше насилие над животни, дано и гостите да не са злояди. Но като цяло съм изключително доволен от цялото ти представяне. Страхотна маса, много уютна, много ми хареса. Поздравления за цялото ти участие. Кон, днес да видим имаме с кокошката храна за как зайц. ще е. Вау! Да видим и дали храната ще е кокошката. Не знам, аз нямам търпение. ходим да разберем. Хайде, Гладни ли Насам сте? ли сме? давайте, да. Очакванията ми са, че тази вечер ще бъдем много по-отпуснати и ще има много повече неща, за които да си говорим, защото вече се опознахме и ще е много по-добре. Хайде, влизаме заедно с Шуги. Влизайте. Заповядайте. Ела. Здрасти! Маля, колко сте днеска всички сте толкова цветни. Благодаря. Оле, Рединка прекрасна. Благодаря, ще бъде посъдено. Йоана ни посреща много усмихната, изглежда развълнувана, но и до известна степен уравновесена. Ние сме тук да се уверим, че кокошките са живи, че нищо не си им направила. Пилешко ще хапваме. Абе, живи са, бе сега. Добре. Слава Богу, няма пострадали кокошки. Да вдигнем тост за здраве на кокошките и инфлуенсърите. На Добре здраве. дошли, на здраве. Невероятно всичко. Благодаря. Изглежда вау. Това е просто содичка с малко черешки и мед. Здраве. Здраве. Коктейла беше приятно вкусен. Аз не обичам и сода, но беше много вкусен. Вкусотиите обаче те първа започват. Сега да презентирам ли аз? Презентирай, да. Добре, то няма какво толкова да презентирам. Исках да направя нещо пролетно, с яйчеца, с суши от краставици. Ти не ядеш риба, нали? Никаква ли? Ще му се наложи. Пушена сьомга. Еми не го яш просто. Не, ще го ям. Така, има суши от краставица с крема сирене, с копър, зелен лук и пушена сьомга. Има някакви салатки, репички и мариновани яйца. Корейски тип рецепта за маринатата с соев сос и чесън. Има чесън. Yes. Добре, Да, готово. и аспержите ги вкарах предизвикателството на шеф Манчев. Мисля, че ми се паснаха ми така на сезонното ястие. Салатата най-много ми харесва аспержито и с леко пикантно така на вкус. Сушито ми е интересно. Някой пробва? Аз ще пробвам. Сега ще го пробвам. Но ти признавам, че мразя сьомга и ще пробвам въпрос. Това и ще ти кажа истината. Добре. Аз не знам, трябва ли да го режа или трябва така? Цялото. Все пак е суши. Давай цялото. Ама е с... Аз мога, нека да не мога. Със сигурност за хора, които не обичат риба, не знам. Така ли? Аз Сега ще разберем. обожавам сьомга, така че много ми харесва. Радвам се, че поне някой яде. Да. Салатата, честно казано, е солена. Повечко, отколкото очаквах, обаче за мен това е супер, защото аз може да не обичам сладко, но обожавам солено. Аз искам да питам нещо, но не. Айде, питай. Питай. Кое е яденето, което ти е останало от Белгия, като си живяла, което си готвеше до днес? Което ми харесва. Да, от техни неща. Там кухнята е много добра. Те са много големи майстори на пържените картофи. Колко време беше там? 10 години.
Какъв живот живея там? Как? Да. Не ми харесваше мен там изобщо. Изобщо не ми харесваше. На мен много ми влияе самото време, като няма слънце. Да. И се вдухваш. В Белгия има така една тяхна шега, а тази година лятото беше в сряда. Ужас. Да. И хората съответно са по-студени, по-като роботи са, бездушни някак. Но на мен живота в България ми харесва. Селото, българското село много ми харесва, затова и към него се стремя. Магазинчетата много ми харесват. Някакво такова старо, лелката стои вътре, продават нещо. Там 5 неща има. Много ми харесва това нещо. Да, простотата. Да. Звъниш на звънеца, излиза, отварят и... Природата. А на Лидия и Емо, очевидно най-много им хареса засуканото селско суши. Много ми харесва от това, което Йоана прави напоследък, е точно, че като ходи в България повече, показва някакви места, защото повече хора не пътуват в България толкова, ама ще ходят в чужбина 2-3 пъти тази година, пък в България мога да отидеш навсякъде и е много по-евтино. Да отидеш, има много яки места и тя това показва и в видеа, нали, във всяка. А как си избираш къде да отидеш? Не знам, тръгвам на някъде. Тя е изчаткала принципно, мога да тръгне и да не е в България. Получавам факсове. Аз мисля, че това са спонтанните пътувания е интересно. Бих тръгнал спонтанно някъде, но Йоана го е правила сама, което аз не бих направил. Трябва! Пътешествията на Йоана очевидно се отразяват добре на кулинарния й репертуар. Презентирай, Йоана. Малко презентацията не е невероятна. По принцип това се води бол. Трябва да е в купа, но тъй като аз нямам купи под формата на вулкан, това е интерпретация на мексиканско ястие, което е с ориз, пиле, пикантно, лекичко, доматена салца, черен боб, има малко авокадо и кашкавал. Но в случай има и киноа, която предполагам, че никой не яде. Явно киноата удри инфлуенсърите право в сърцето. Ява ли се някога? Емо може да ти разкаже за неговите изживявания с киноата. О, ти май... Аз имам нещо против теб. Не. Цялото да го изядеш. Грубърша. Да, вечерно. Не, чуя с как те нацелих с нещата, които не ядеш. За десерта, пред мен там вече ще съм пирогов нещо. Целим се към небесата. Какво дойде? Честно казано, Емил каза, че има алергия от киноа, но все пак си хапва киноа. Така че не знам това докъде ще ни докара. Да не спрем да снимаме, защото... О, не се притеснявай. Ето, че и първите ефекти на киноата започват да се проявяват. Емо развръзва езика. Кое ти е било мотивиращото нещо, което някой е писал в интернет и те е провокирало да направиш нещо? Много неща са ме мотивирали. Хора са ми писали, че съм ги мотивирала да се променят живота едва ли не с някакви неща, които съм снимала. Защото аз имам много вярна аудитория. Наистина много вярна аудитория. И просто, може би това, че ме е по-така свободен духа и правя каквото искам и работя за нещата, които искам, хората ги мотивира да вярват, че е възможно. Аз никога просто не мога да се взема на сериозно. И може би на коментари, четеш ги, ама пак... Някак си не може да все едно не е за теб. Хем е за теб, ама хем не е. Обаче като видиш човека вече на живо и той буквално трепери и е с насълзени очи, си казваш, вау, това е нещо много специално. Но ми е странно, защото аз винаги съм си казвала, аз съм си смотана, каквато винаги съм била, но просто хората виждат нещо, което ги мотивира. И така, ти имаш ли такова нещо? При мен е сходно, според мен. Въпреки, че, както ти казаш, аз може би ползвам повече негативните коментари. Така? Да. Само, май, да. Той винаги въобще не ме интересува. Аз просто много бързо съм изгубил този момент с... Ама що не ме разбираш? Аз може би в първи 1-2 месеца да стана това и си вика, нещо колко ме интересува дали ме разбира някой. Ти с твоята сексуална ориентация. Най-вече. Ти си подготвен от малък за... Да. Ти хейта ти минае. Буквално днеска
едно момче ме напсува, докато си влизам в колата и аз съм такъв супер, страхотно. На здраве. Добър старт на деня. Аз правя видеа от негативните коментари, за да ме изкарам пари от това, така че пишете ми негативни коментари, аз харесвам. Аз каквото и да видя негативно, обикновено си го скриншотвам и като ходя на психолог и си го коментирам с психолог. Защото някои хора са брутални. Брутално гадни. не си какво ли е виждала, Тя просто понякога сигурно и се реве заедно с мен. При тебе как са нещата? С хейта? Да. Ако зависи от мен, избирам да се фокусирам вече върху хубавото, защото когато бях на 10 и се появих в първия музикален формат по телевизията, тогава може би имаше и много хубаво и много лошо и лошото тогава по-ме разклати, защото бях много по-малка. Добре, бе, кой нарежда 10 годишно дете? Всякакви хора, наистина много хора. Те това чакат. Сигурно нещо в мен някой е щупило мъничко, защото не съм виждала нищо лошо до тогава. Към мен е имало много негативни коментари. С времето, може би, се научих да се фокусирам повече върху хубавите. Но освен да женат хубави коментари, добрите инфлуенсъри вършат и добри дела. Аз, знаеш, ти го каза, имаш много вярна аудитория и аз имам вярна аудитория и си гледам да се използвам от време на време и правим примерно някакви благотворителни неща, както ти направи с буса. Сега правим една екскурзия. Събирам разни от последователи, правя няколко клипа, хората се свързват с мен и път организираме екскурзия за едни деца, които са за временно настаняване и ще ги заведем в Благоевград и всеки ще си поеме едно дете и ще му купи примерно дънки, блузки, маратонки. И един се беше свързал с мен последовател, който иска да се запази анонимност, купи на всички деца маратонки. Навечно. Да. Има смисъл и добро в социалните мрежи и хората, с които хапвам тази нощ, са доказателство за това. Най-добрата социална мрежа обаче си остава добрата стара маса. И след рекламите се връщаме с още изненади от кухнята на Йокко. Искам да ти кажа, да ти призная, че аз мразя тирамису, наистина. Ако има класация, по която да оцеля всичко, което гостите ни ядат, аз успях. С още пикантни инфлуенсърски въпроси. Какви са бъдещите ви цели? Правите ли си планове? Почва да си манифестира красиви мъже, как му готвят. И с още по-пикантни подаръци. Останете с нас. Няма как да не го пробвам. Веднага, тук и сега. Преди рекламите се прехвърлихме от основното на Йокко към основната тема на седмицата, а именно така нареченото инфлуенсърство и така модерните социални мрежи, където освен най-различни положителни и не чак толкова коментари, се оказва, че има и неща с реална стойност. От известно време организирам събития за млади хора, които искат да дойдат да се запознаят с други млади хора, но имат така тревожност и са социално се чувстват некомфортно да се запознават с нови хора. И се събираме всички заедно, безплатно е събитието, към 70 човека сме. И всички играем с картите ми, те са пълни с въпроси. Всички се смеят, реват, запознават се. Някои даже се стават гаджета. Да. Искам и аз да дойда. Айде, И ти ли си от страмежливите деца? Да, много. Така ли? Да. Аз съм реално като нея, просто не го показвам толкова. Не съм същата, не знам дали, защото нашето поколение е по-такова, пълно с anxiety и с всякакви такива неща. По-тревожни сме, по-странни сме. Да. Не знам защо сте по-тревожни тия по-младите. Заради социалните мрежи най-вероятно и начина, по който общуването се е изменило много във времето, защото преди не е имало социални мрежи, излизаш, запознаваш се, говориш се, всичко е точно. То сега няма свалки вече, човек. Как да няма свалки? Постоянно ме свалят 20 години. Просто ви правите нещо грешно. Йоана има много готино чувство за хумор и мисля, че затова толкова много я харесвам. А 20 годишните я харесват заради неустоимите и десерти. Заповядай. Благодаря. Благодарим. Тирамису не стегнало, но се надявам, че ще е вкусно. Аз няма и да го ям. Ще го вкусам да видите, че не е отровно. Дай първи ти. Но просто, да.
Не е отровно. Искам да ти кажа, да ти призная, че аз мразя тирамису. Наистина, това е най-вкусното, което съм пробвала. Аз винаги си пробвам. Но... Мисля, че ако има класация, по която да оцеля всичко, което гостите ни ядат, аз успях, но... Заклевам се, това е най-вкусното, което съм яла. Това е първото тирамису, което пробвам и наистина ми харесва. Какви са бъдещите ви цели? Правите ли си планове? И правите ли си такива ежегодишно? Правиш ли си такива с желанията за годината? Ежеживот. Тя има В тях ежечасно. се носи в секта. Ежечасно Ти влизаш има в желание. туалетната. То цялото е облепено с какво ще е. Отваряш си хладилника. Отстрани има. А не мислиш ли, че това ти пречи да живееш сега? Най-вероятно да, но иначе няма да мога да спя. Така че предпочитам Колонията е пълно с такива неща. Ама реално всичките ми мечти са се сбъднали. Категорично вярвам в визуализациите и че те работят. Вярвам и в това, че когато гледаш 1 милиард снимки, които са залепени в дома ти, в един момент те се превръщат в реалност. Значи, ако ходиш често, ходиш често на гости, почват на тебе да се нещата от нейната. Почва да си манифестира красиви мъже, как му готвят. Има такова. Има. Има голи мъже, които готвят нейната баня. Те ще видят вкъщи, ще видите, че е наистина пълно с мечти. Очевидно тези разговори рязко разпалиха апетита на Емо за тирамису. Това ще го ядеш. Имам още. Заповядай. Благодаря. Нали казвам, че няма го ядеш, да не седи. Казвам, че не яда. Заповядай. Много е вкусно. Благодаря, радвам се, че ми харесва. Десертът е страхотен. Аз мога да ям още много пъти този десерт. Не се и съмняваме, но те съветваме да си оставиш място за подаръците. Yes! Ти пак чакай да ти кажа. Виждам зелено. Това е лук, нали? Да. Ако знаех, че на лук толкова ще се радва. Уважавам лук и чесън. Лук и совчния, да е това е. Подаръка е може би нещо, което очаквах от нея. Много е сладък. Доматен сос съм ви сложила. Сложила съм ви от моите кокошчици яйца, тъкмо да сравниш. Ти имаш кокошки, Подаръка на Йоана много ми харесва и няма как да не го пробвам веднага, тук и сега. Това е лук и домат. Перфектна комбинация. Много добре. Лука е... Моля, тя го Ето няма ли да го пробвам? Не дейте сега. Добре. Не дейте сега с... Наистина е много добре. Така, сега мисля, че... Не, първо да кажа благодаря за невероятната вечер, защото ние не мъкнахме просто. Да. Мерси много за тази вечер. Всичко на мен лично ми беше много вкусно. Радвам се. Страхотно. Лело, давам ти 10 точки. Справи се страхотно и ме накара да ям неща, които не харесвам и ми харесаха. Моята оценка за нощта на Йоана е 10. Оценката, която давам е 10. На Йоана беше всичко прекрасно. На Йоана давам 10 точки, защото успя да приготви дори киноа, което аз не ям от 2 години, по начин, по който беше много вкусно. Перфектен резултат за Леля Йоко. 40 от 40 възможни точки и 0 отровени от тирамису и киноа. А пък утре прелесната Лидия ще готви с чия. Затова бъдете с нас отново в черешката на тортата. Скъпи наши приятели от екрана, вечерята на Йоана беше супер, но утре е мой ред да готвя, така че сега ви казвам чао!